Уважаеми зрители, още една кора трябва да направим. Да. Деца, внимавахте ли какво направи тя? Помните ли? Сега, взимаме една питка. Чак, искате ли аз да опитам? Да. Дайте сега, взимаме една питка. Първата ми работа каква е? Да намажем леко плота, нали? Помните, така, ръчичките трябва да са мазни. Бобо, не се притеснява и за фанелката. Правилно ли постъпва? И мен ме учи, защото и аз го правя за първи път. Разточваме го това нещо с точилката. Колко тънко трябва да стане? Те краищата най-вече да могат да се излезе въздуха от самото тесто. Да. Видяхте ли стана, както Бобо каза, като едно голямо одяло, нали? Да. Вижте, от една малка топка колко голяма кора стана. Штрак, штрак. По колко баници правиш всяка сутрин? Според клиентите зависи. До 150 може да се стигнат за момента. Това добре ли е? Добре е, да. Сега какво правя? Сега ще трябва да го метнем. Как е подхваща? Това е най-важното. Ето така. Така е държа? Да. И какво правя? И замяташ. Обратно посока да кари. В обратно, така. Как? Така. Да. Какво се смеете? Елате вие да пробвате тук, айде. Ела сега да пробваш ти, айде. Като ми се смеете, дай пробвай сега тук да видиш. Айде, фащай. Така. Чакай, сега ще изцапам. Хвани тук едната ръчичка. Тая, така. Тая ръчичка и хващаш. Така? Може после и аз. Всички може. Вие какво ми че аз се уча? Сега правим така, обаче не можем да заметнем, защото... Сега ще опиташ, разбира се, че ще опиташ. Има ли проблема, ако имаме дупки в баница? Не е желателно. Може да е леко парцалива, не знаете? И аз сега да пробваш. Покажи, Николина, моля ти се, покажи нашата приятелка. Така. Може ли това да се премеси? Можем в друго тесто, а не в това. В друго тесто. Правим още една проба. Бобо, става ли? Добре, ето, взимаме. Не са ли две? Една питка. Една е, че се слепва така, с това слепваш. Леко разточваме. Айде, ела ти да разточиш. Айде, тук почвай. Айде, почвайте да разточиш. Дай се на Бобо. Ето, Бобо, дай малко на какичката и после ти ще направиш. Така, първо дамите. Мазно е, за да не лепне. Виж, не е много тънко насяга. Трябва да е равно по-малко от всички страни. Така и така. Айде, Бобо, я пробвай ти, Бобо. Не с много сила, леко. Така. Браво на Бобо. Така. Я ти, Жорко, дай ме. Така. И сега искам, ето с това тесто, да пробвате. Николина, покажи му, моля ти се, как да я фане. Чакай сега малко. Вижте сега. Едната ръчичка тук. Другата ръчичка, моето момче. Другата ръчичка. Така. А пак тая ръчичка хващаш така. Сега. Я са пазете. Ще можем да замахнем с твоите ръчички. Няма много лесно да стане. Я, Бобо, някой други от децата да пробва. Я пробвай ти. Тъй, че с по-големи ръчички. Чакай, Бобо, ела тук малко при мен, да не ни е лепнат на челото тая баничка. Така. Сега ще можеш ли така да заметиш над главата. Замятай спокойно, с кръг. Жорко не е пробвал. Жорко, я пробвай ти. Сега едната така. Николина, показвай му, моля ти се. Точно така, той много правилно ги хвана. Само да може да направи замятането. Така. Давай сега и сега върти. Между другото, ако човек не иска да изхаби толкова много тесто, с една хавлия най-лесно, мокра хавлия става най-лесно, нали? Аз ти им обяснявах да се пробват една мокра хавлия, уважаеми зрители, една мокра хавлия и сухи тренировки, докато свикнете. Сега ще ви кажа и още един малък трик. Запомнихте ли триковете до този момент? Пресято брашно. Няма мая, няма други неща. Малко захарчица, малко сулчица и мазнина. Отлежават, правиме ги напитки и после почваме, след много тренировки, да ги мешаме.
Сега, единият начин за правенето на баници, разбира се, е този, така наречената вита баница. Другия начин е правенето на прословутите триъгълни банички. Но и в двата случая, особено когато сте правили ето такава задушена плънка, много важно нещо е плънката да бъде малко поизстинала, защото иначе си горите ръчичките. Какво обещах, Бобо? Да сложим и 2 яйчица вътре, нали? Да. Ето ги. Ела да ти покажа сега, Бобо. Нашата гостенка може да има големи номера, но аз ти показвам. Виждаш ли? Да. 2 яйца в 2 ръце. Така. Фащаме ги. Ето да могат да видят камерите и правим ето така. 1, 2. Искам аз. Искам аз. Вкъщи тренирате с баници. Сега на нашия приятел Бобо му давам да пробва с 1 яйце. Така, сега вземи и другата ръка. Вземи и другата ръка и отвори яйчицето. Отвори яйчицето да падне вътре в тиганчето. Браво! Браво на Бобо! Браво! Аз ще сложа и съвсем мънинко черно пиперче, разрешено е, за да стане по-вкусна плънката. Другото нещо е, когато слагаме яйцата, група, внимавате ли? Когато слагаме яйцата в плънката, тя не трябва да е гореща, нито тигана да е гореща. Аз затова го оставих моя да поистине, защото иначе плънката става на омлет. А за да се получи тази сочна и вкусна плънка, тя трябва да има момента на крем. И сега, триъгълни банички. Да. Как ги правим? Разтокваме си пак кората, сгъваме я така. Така. Взимаме от плънката. Малко. Така. Слагаме вътре. На колко градуса, докато правиш тези триъгълни банички, трябва да се пекат този вид произведения на изкуство? По принцип се опикат към 250. 250. За колко време става една тава с баници? До 15 минути. До 15 минути. Да, знаете ли, че пред баничарниците обикновено седат едни специалисти и чакат да станат пресните баници. Така че, ако има нещо във фурната, по-добре изчакайте, уважаеми зрители, 10 на 15 минутки и вие, дечица, и си вземете от топлите, прекрасни, ухаещи баници. Сега вижте списъка с нужните продукти. Ние с моята приятелка Николина ще ги метнем във фурната и след малко тук, в нашата вкусна ваканция, ще имаме да опитаме и банички. Всеки петък, точно в 11:30, вкусната ваканция ще е факт. Ще имаме най-различни теми от баници, пици, сандвичи, салати, диетични продукти или всички онези, на които ни викаме био и въобще нещата, които ни карат да се чувстваме щастливи, докато похапваме. Това ли е баничката? Това е триъгълната баничка. Голямата тава печем и след малко сервираме. А когато сервираме баница, ще има и подаръци. Защото е вкусна ваканция по канал 1 на Българската национална телевизия. Баница. Нужните продукти. За тестото 1 кг брашно, 30 г сол, 1 г захар, 20 г масло или олио и 500 мл вода. За плънката с яйца и сирене 3-4 яйца, 200 г сирене, 200 г извара и малко вода. За плънката с спанак и сирене, спанак, пресен лук, пресен чесън, сирене и яйца. За поръсване на корите смес от олио и масло. Начин на приготвяне. Пресейте брашното, направете в него кладенче и добавете сол, щипка захар, олио и вода. Замесете го и оставете 15 минути да си почине. Омесете го отново и го разделете на няколко топки. След това разточете всяка топка върху намазнена повърхност до получаването на тънка кора. Поръсете кората със смес от олио и масло. Следте и сложете в тава. За плънката с сирене в купа сложете равни количества сирене и извара, яйцата и малко вода. Разбъркайте и поръсете разточената кора. След това я навийте. За плънката с спанак сложете наситнени лук и чесън да се сдушат с малко масло, добавете спанак и когато и той омекне, добавете сирене и яйца. Поръсете разточената кора с смес от олио и разтопено масло, сложете от плънката и навийте. Печете баниците на 250 градуса за около 15 минути. Нейно величество баницата, главен герой в това страхотно вкусно предаване. Една вкусна ваканция, само по канал 1 на Българска национална телевизия. Видяхте ли как може да си приготвиме не от готови кори, а като ги мятаме във въздуха банички? Да. Сега, ето да видим какво има тук.
Така. Една кръгла баница. Аплодисменти за кръглата баница. Ох, че пари! И едни страхотни банички, които идват към вас. Пази. Я ги вижте как са бухнали, как са цъфнали. Сега, аз обаче имам един съвет към вас. Никога не дайте да ядете врели баници, защото ще се изтинат, да отдъхнат. Нали, бабите ги покриват с една мокра кърпа, леко да връндисат. Не е добре да ги слагате в найлонови пликове, защото поемат от миризмата или на хартията, или на найлоновия плик и не са така вкусни. Освен това обаче, Бобо, къде си? Не се крий там. Всички вие получавате, заради това, че бяхте членове на нашата кулинарна вкусна лятна академия, получавате подаръци. Получавате едни страхотно красиви украси, а нашата приятелка, която е дошла чак от Ямбол, за да покаже на цяла България, че баниците всъщност са едно изкуство, получава едни страхотни пенизи за почистване на лични кулинарни пространства. И така, уважаеми зрители, както знаете, всеки петък ние, хората, които мислят за това как една ваканция да е по-интересна и по-разнообразна, ще готвим заедно с децата. Ще идват различни видове специалисти, ще ни показват изкуството на храната и изкуството на това храната да бъде споделяна с най-близките ни хора. А вие за мен сте много близки. Затова приятна събота и неделя, гледайте ни следващата седмица и не забравяйте кулинарните уроци по бързо, лесно, вкусно и усмихнато похапване.